Вие сте с предаването директно за културата. Темата днес е кризата в нашето училище от митрополит Борис Неврокопски. Светското име на митрополит Борис Неврокопски е Рангел Разумов, роден в 1888 година в битолското село Гявато. Завършил българската духовна семинария в Цариград със степен със стипендия на Екзарх Йосиф, български. Постриган за монашество от митрополит Иларион Неврокопски в Цариградската катедрала Свети Стефан. Продължава образованието си в Черновицкия университет в Австро-Унгария, учител в свещеническо училище Бачково и Пловдивската духовна семинария. Учил философия в Виенския и Будапештинския университет. Получава научна степен доктор на богословските науки. На 22 юли е удостоен с архимандритско достоинство. През 1930 година е ръкоположен за стопийски епископ, назначен за главен секретар на Светия Синод. През 1935 година е избран за Неврокопски митрополит. След 9 септември 1944 година окръжният комитет на БКП го обявява за враг номер едно на народната власт. Охулен от вестник Работническо дело, борец за връщането на отнетите църковни имоти и за връщането на вероучението в училище. На 8 ноември 1948 година е убит от неизвестния свещеник и комунистически агент на ДС Илия Стаменов. Днес мои гости са Благовест Асенов Богослов от Организацията на национална съпротива и Неделко Чуш Христосков, философ, също от Организацията на национална съпротива. Здравейте! Привет! Сега, кризата в нашето училище е предпечатка от изданието на Светия Синод през 1928 година. Какво знаете повече за смъртта на отец Борис, на митрополит Борис? Ими, както виждате, той е убит чак 48-ма година, макар че чистките започват още веднага след 9 септември. И тогава започва съответно, знаем, и изтреблението на българския национален елит. Но понеже той е бил със статут на човек, на личност, от световен мащаб, високо уважаван в целия свят, не само сред православните среди, но и сред правителствата, и сред големтите по това време. Той бил човек, с който е знал 13 езика. Бил е наистина един от най-високо образованите хора, пак го казвам, не само в българска величина, в световен мащаб. И не е било толкова лесно да бъде убит. Затова е трябвало да се направи една хитра схема за убийството му и съответно първоначално трябва да се очерни. Затова те започват периодично в печата да го наричат враг номер едно на болшевишката революция, на народната власт и какво ли не. Той показва едно мъжество през цялото време. Вие представите ли се, след като той вижда колко близки негови са убити? Това знаем, че и Богдан Филов е убит от регентите Кирил и принц Кирил и колко, и стотици, и хиляди дори. Той остава 3 години, реално, поне той знае, че през цялото време че ще бъде убит. И как става неговото убийство? Има един неизвергнат свещеник, който през цялото време е поддържал с него връзка. Той бил неизвергнат за злоупотреби. И искал да се върне в Сан. Но Борис Неврокопски съответно не го е допускал. Този е имал влезна присъда от народната власт, представете ли си, да лежи в затвора една година. Година и нещо дори, година и два месеца. И сключва сделка с Държавна сигурност да убие Борис Неврокопски. След като го убива, на него му дават 7 години присъда за убийството на този човек. 8 месеца лежи тази стара негова присъда, която той трябва преди убийството да излежава. 8 месеца лежи, на 8-я месец го пращат така наречено на външен обект да пази едни лузя до неговата къща. Негови съселени казват, че не престанат си сяда в къщата. И след като му изтича тази присъда, той е амнистиран. Той съответно виждаме, че народната власт така е направила, за да знаем
как те действаха, за да уж, макар че на всички било ясно, че те са го убили, го правят по този начин. Лицемерно и грозно. Интересното, например, е, че Борис Неврокопски, понеже той бил наистина свят човек, и сега знаете, че върви процедура за него от канонизация от Неврокопска епархия. Той знае за своето, че ще умре, дори преди да умре няколко дена, пише едно наистина стихотворение, което е забележително, пътя към Голгота. Тоест той, виждайки, предусещайки Божи промисъл, какво ще стане с него, записва това стихотворение и се показва в него наистина какъв човек е бил. Велик. Каква е причината митрополит Борис Неврокопски да напише книгата Кризата в нашето училище? Значи, тази книга наистина е уникална. Защо? Защото, за съжаление, е много актуална и днес. Който я прочете, ще види, че тези въпроси, които още тогава са разглеждани, ние виждаме, че тези проблеми са пак същите, но вече, за съжаление, са и по-задълбочени. Но най-вече книгата е написана след 28-ма година, атентата в Света Неделя. Тогава той е ужасен. Как може така и средите на българския род да излезнат такива изверги, които да посегнат не само на светостта на храма, но и срещу държавната власт и в лицето на велики генерали, герои от войните, които са се борили за национално обединение. Той е ужасен. Как може от... И е търсил причината, разбира се. Защо? Защо и откъде се корени това? И един човек, който пак казваме с един аналитичен ум, един човек, който е търсил първо причината и е търсил после да намира и, разбира се, лекарството, прави този анализ в тази книжка. А този анализ е една критика. Не само критика, едно изобличение на тогавашната, пък и на сегашната образователна система, която, за съжаление, само обучава, но не възпитава в нравствени качества. И, например, той в книгата много хубаво говори, че човека не може да се храни само с ум. Трябва да се поддържи душата му. Трябва да се възпита и в нравствени качества, които са нужни за израстването на човека. И точно показвайки, че и виждайки, че още тогава в училището влизат такива леви учения, социалистически, анархо-болшевишки, които троват умовете на българската младеж, той пише тази книжка, като който я прочете, наистина е много полезна, ще види, че той разгромява на пух и прах тези неща и показва, че, за съжаление, това е привнесено отвънка, това е направено целенасочено и е направено от много различни сили, за съжаление, пак казвам, повечето и вътрешни, включително и от учители, от министри и така нататък. От каква криза се предшества кризата в училището образование? От каква криза се предшества? И всичко това започва от цялата социална криза и морална криза. Образованието започва да страда много преди атентата в Света Неделя, много преди целите грозни, всички грозни неща, които се случват с българското училище. Едно от нещата е цялостната културно-просветна дейност, която идва и в България след освобождението. И това е обладанието дух на материализъм и на атеизъм, училищен проспект, в който изключва изобщо съществуването на Господ, не допуща дори съществуването на Господ. Богословската или по-скоро християнската етика се превръща в обект на подигравание и дори както днес ще забележите, има такава склонност към, видите ли, някакъв морален релативизъм, да се представя, че всички други религии и култури са висше достижение на човечеството, но само християнството не е. Оттам идва този позитивизъм и материализъм,
води до една бездуховност сред децата. Оттам идва една апатия. И наистина апатия, и дори отец Борис използва индиферентност към случващото и заобикалящото. Наистина мога да речем един нихилизъм. Нихилизъм държавнически въведен в българското училище. Защо дори през годините на родството българският народ е запазил своята цялост, а след Първата световна война честват разни бушевишки идеи и това е за разцеплението на българския народ. Еми, значи до Първата световна война нашия народ, макар и да е имал тези отрови, има една ясна цел. И те е обединението на българското племе под едно знаме. И всички са се борили за това национално обединение. Тогава знаем, че България извършва един световен подвиг и много бързо настига другите европейски и ги дори изпреварва немалко други държави. Дори Анри Пузи в неговата книга казва, че единствения грях на България беше, че прекалено бързо се разви и догони другите. И реално погледнато заплаши интересите на великите сили. И именно след краха на Първа световна война, тези слаби елементи от нашето общество, тези пораженци, най-накрая им се даде думата, не само, че им се даде думата, но тези, които не допринесаха с нищо по време на войните, които седяха, криеха се от военна служба или пък се бориха да правят вътрешни преврати, работиха за чужди държави повече, защото няма да, нека да не се лъжеме, че тези идеи са превнесени, пак казвам, от агенти, платени и спонсорирани от външни държави. Най-накрая, за съжаление, взеха, не мога да кажа превес, защото пак по-голямата част от българския народ си остава национално мислещ, но излезнаха на показ. И съответно, с техните действия показаха, и не само таковато, да не говорим само за социалистите и болшевиките, ми те същите са и земеделците тогава. Ние виждаме, че това пораженство, тази страхливост, връх не мога да кажа, че взима, но набира популярност, защото използва слабостта на нашия народ. А това е страхливостта. Защо най-големите врагове на нашия народ посягат на християнската вера? Ами, защото за да се унищожи един народ, ти трябва да го обезчовечиш. Да. Борис Неврокопски много ясно го описва в тази книжка. И рано погледнато, чрез премахване на Бога от човека, се превръща в скот. А скота лесно се води. Знаеме, че скота му трябва само тояга и морков. Докато човека има и възвишени идеали, които следва, и то трудно се сломява. Пак вие казахте, че нашия народ 5 века не беше сломен от турския ярем, но чрез... защо не беше сломен? Защото тогава врагът беше ясен. Турчина беше азиатец, който е дошъл с друга религия, с други нрави, с други култура, като нямаше нищо общо с нас. А тук вече врагът е скрит и хитър. Той ти се показва един път, че като тебе, за съжаление, голяма част е излязъл от недрата на твоя народ. И затова и има тези успехи. Защо? Са пагубни за държавата. Те са успехи за тези, които са ги платили от чужбина, но за нас са пагубни. Има сведение, че не само платени агенти са били на болшевиките, а и на антантата. Насякъде? Да. Отсякъде. Да. Значи тогава знаем, че България става, за съжаление, арена на, както и сега да е, както и в момента, на чужди агентури. Да. Но тогава все пак... Сбусък, да. Да, но тогава все пак в България имала сили, знаем за Иван Вълков, генерал Иван Вълков, за полковник Порков, които са действали, първоначално са криели оръжие и така нататък. Т.е. България тогава има още имунна система и да може отреагира.
И тогава действа в унисон църквата по духовен начин, чрез такива книжки, докато държавата действа също, за да неутрализира тези зелени, тези интернационални, наднационални и антидържавни домогвания, както и антихристиян. Защото една държава, нека не се лъжим, още от самото начало се изгражда от два стълба. Това е държавната власт и църковната власт. И тези две, когато работят в унисон, когато работят, както се нарича, както Юстиниан Велики каза, в симфония, тогава тази държава е непобедима и велика. Защо безразличието е невъзможно за човешка душа, както пише митрополит Борис Неврокопски? Човек не може да остане безразличен най-вече към съдбата на собствения си народ. Това е нещо, което се променя изначално в българското общество, посредством, видите ли, новите идеи на социализма, защото и Борис Неврокопски много добре го казва, че видите ли, така наречените социалисти също забравиха какво да се живее в общество. Той също така нарича анархокомунистите едни бездуховници, които искат да сведат човешкото съществуване само до наистина една биологична маса. И заради това човек не може да бъде безразличен към случващото се, към духовните същности, защото човека, за да бъде човек, той има едни дирания много по-големи от наистина простия консумеризъм. Консумеризма се появява много по-късно, но вие ще забележите, че в всичките радения на комунистите винаги единствено се опират до хляб. До хляб, хляб, хляб. И видите ли как ни гнетят, като ни взимат хляба. Не, истинският гнет не е когато ни взимат хляба, а когато ни взимат душата. Когато ни взимат децата. Едно от такова училище взима нашите деца. И нали, основната причина да издадем тази книга е, че ние живеем сега в абсолютно същите, абсолютно същата духовна, културна, идейна ситуация. Дори сме на същия цивилизационен разлом. И затова ще е много удобно, който я прочете, наистина да види, че това е като машина на времето. Само преди 90 години, абсолютно същото като сега. Дори някой човек може да си помисли, аз съм я написал тази книга. Каква е съдбата на човека, когато се откъсне от Бога? Това не е ли път на безчовечието? Точно така е. Затова Достоевски е писал не малко, реално насякъде. Той задава сам в един от романите си. Ако няма Бог, то всичко е позволено. И в началото на века, между двете войни, ние забелязваме точно това нещо. То не се случи не само в болшевистка Русия, то се случи в Ваймарската република. И много от отровите, които покълват в нашето образование, са крадени, сплагиатствани са от тези две държави и техните социалистически, видите ли, висоти и висини в образованието. Но не е само това. Материалистическа е концепцията на образованието и в Англия, и в Штатите, и навсякъде. Ние не сме идейно толкова различни. Но наистина, това усъкътяване и обездушаване на ученика най-добре се вижда точно в този период на упадъка на 20-те години на 20-ти век. Аз забравих да покажа книгата на митрополит Борис, Кризата в нашето училище. Да. Ето такъв е бил достолепен. О, да. Митрополит Борис. Какви бяха тайните документи заловени при атентата в църквата Света Неделя? Когато срещнете с вашите противници, унищожавайте ги без милост и без пощада. Бъдете жестоки и безпощадни. И оставете ги на страна хуманността, човечността и други подобни дивотии. Значи, за комунистите това са дивотии. Той точно за това и той цяла глава
отделя на тези документи, защото наистина е ужасен. Защото в тогавашния свят този атентат в Света неделя е бил нещо нечувано. Да, да, така е. Да. Тоест, нямало е никъде по света, дори в най-западналите и диви държави няма такова нещо да се извърши подобно нещо. И пак казвам, злобата, безродието, безбожието, арогантността на този атентат е нечуван. И за съжаление е направен от подчовеци. Да. Хора, това не са хора, това са, той ги нарича демонизирани. Защото те са минали вече тази графа е дори на скотското. Защото да посегнеш и с такова безчувствие, те не са и само тези призиви. Те тогава хващат много... Не случайно преди малко направих паралел между тогавашния свят и днешния. Защото днес, особено на Запад, като гледат какво се случва с тези антифа, с тези Black Lives Matter, те призовават към абсолютно същите неща по техните казионни медии. И човек наистина трябва само да слуша 2-3 интервюта или няколко анкети, да чуе призоваване към какви мракобещини от там. Да. Ужас. Комунисти не са ли слуги на дявол? Те са деца на дявол. Слушайте ме с професор Алтънков, Никола Алтънков, когато имате готовност, ме сържете. Защо до подобно падение никога не е достигнал нашия народ в църквата Света неделя и в Сепирилинското въстание? Нашия народ най-вече за него образованието като този позитивен акт, просто да учиш наука, никога не е било ценно. Образованието е било възпитание. Той е възпитавало хората как да се държат в семейството, сред другите хора, изобщо в родината си. Най-смъртен грях за българина и за християнина е родоубийството, отцеубийството и братоубийството. Българина никога не е стигал до идеята и в най-големите ни падения да извършва такива братоубийствени актове. И то към деца, жени, не са били само генералите в църква. Да се включим с професор Алтънков. Да, тук ли? Да. Ало. Не знам. Абе, ела тук. Чува се много тихо. Добре. Не се чува нищо. Добре, готово. Здравей. Професор Никола Алтънков. Здравейте, господин Захариев. И на вашите чудесни гости, които са прекрасни момчета, както ги виждам. Да са живи и здрави. Благодаря много. Имам няколко въпроса към вас. Защо без Бог не съществува демокрация? Ами, първо има теоретичен извод, че нашето общество, западното общество, което измисли демокрацията, което я превърна в движеща сила на обществото, е основано върху християнската етика. Това не е нито за подчиняване, нито за подигравка, нито може да се пренебрегне или злобиколи. Демокрацията е немислима без религията. От Европа, където започна демокрацията, люката на демокрацията, на където прониква в света, нейното влияние е паралелно на сцеплението и хармонията в обществото, която общо взето се дължи на едни общи ценности, на една общо прията етика, и те са нищо повече, нито по-малко от 10-те Божии заповеди, които са влезли в законодателството на повечето напреднали страни, не само християнските, не само европейските, а въобще в света. Но има и практическа страна. Защо демокрацията не може без
без свобода и демокрация и обратното. Нали, защо? Да. Защо религията е основа на свободата и демокрацията и обратното? Свободата и демокрацията не могат да се стоят без религия. Има и практическа страна, понеже ако видим най-напредналите страни в света, ние виждаме най-религиозните страни в света. В Америка, например, в Съединените щати, по последното преброяване са 323 милиона. От тях, също по статистики американски, 250 милиона и кусурът, значи 250 милиона, 679 хиляди са християни. От останалите имаме 5 милиона и 600 хиляди, които вярват в юдаистката вяра, 4 милиона и 300, които са мюсюлмани и горе-долу толкова будисти. Така че над 82% от Съединените щати, над 82% са религиозни. И това се вижда, вижда се връзката между демокрация и религия, също и от нейната прагматична страна. Те са богата страна, уредена, хармонична, с доста добро сцепление и хармония в обществото, обединени около общи ценности. Същото е в Нова Зеландия, същото е в Австрия, същото е в Финландия, страни, където религията не само е силна, но религиозното възпитание и религиозното образование в училищата е, ако не задължително, поне прието. В Германия е същото, в Гърция е същото, в Румъния е същото, Турция е същото. В Обединеното кралство, в Великобритания, в Канада има, има връзка не само теоретична между свобода и демокрация и религия, а и прагматична. Това беше моята теза. Вие сте били емигрант в Щатите 30 години. Да, 30 години живях в Съединените щати. И мога да свидетелствам от първа ръка. В кои щати има вероучение, което се изучава в училищата? Когато аз пристигнах в Съединените щати, това беше 1967 година, тогава религиозното възпитание в училищата беше, ако не задължително, поне допустимо, понеже се разрешаваше от училищните настоятелства, които пък се попълват от родителите на учениците. Пред моите очи обаче нахлу това, тази модерна тенденция да се ограничи религиозното възпитание. И сега е доста по-различно. Има много малко останали щати, те са повечето южните, по-консервативните щати. Лузиана, Флорида, Мисисипи, да. Джорджия, Южна Каролина, в които е застъпена тая тенденция. На повечето други места се държи на първата поправка от Конституцията, която гласи, че не може да се създава, не може да се установява религия в Америка, но се забравя втората част, че религията не може да се забранява на никой да изповядва, който ще да е и каквато ще да е религия. Така че в Съединените щати нахлу тая модерна тенденция, която за разлика от друг път, обикновено тенденциите, модерните тенденции започват от Съединените щати и проникват в Европа, света, по света. Сега става така горе-долу обратното, понеже Европа още се крепи. Големите добри европейски страни в голямата си част толерират и субсидират училищното образование, религиозното. Като единствената отстъпка се прави на родителите, които не искат децата им да се занимават с религия, те задължително учат предмета етика, който се предаваше и в българските гимназии до 1948 година. Аз учих етика. В резултат на какво настъпи това отстъпление от религията в щатите? Ами секуларизма нахлува и това е нещо, против което изглежда обществото не може да се бори. И то нахлува от много страни.
дивизията се започна с приемането на абортите като индивидуално решение на жената, а не като обществен проблем. Проникна в училищата като толериране уж на други схващания, да няма елхи в училищата, например, по Коледа, защото деца, които принадлежат към друга религия, освен християнската, се смущават, това ги дразни и може би имат и морални тързания. Оттам вече отидахме до разрушаване на основни негласни, ако не и законни табута, като например еднополовите бракове, даване права на криминални лица, например педофили и така нататък. Това е една модерна тенденция. Дано да е само тенденция, която да може да се шира в бъдеще. Дано да не проникне. Има ли частни университети, в които да се изучава вероучение? В частните университети в Съединените щати, които са около повече от една трета от всички университети и колежи в Съединените щати, няма никакви ограничения. Може да се предава религия. Голяма част от тях са не само частни, но те са религиозни. Те са спонсорирани от различни християнски деноминации предимно, макар че има и от еврейски, и от мишломански деноминации. По последни проучвания те са около 1987 са колежите и университетите и между тях са едни от най-известните колежи в Съединените щати. Нотр Дам, Бостонски университет, Северо-Западния Northwestern университет, Лойола университет в Калифорния, Васар, един от най-големите и най-известните дамски колежи. Така че не само християнски. Два от големите американски университети са еврейски. Яшива университет в Нью-Йорк, което е един от най-старите, и Брандайс. Те са между първите 40 университета в Съединените щати. Така че ако не са държавно или щатски поддържани университетите и колежите, те нямат никакви ограничения. В щатските и в държавните единствените ограничения са да се предава религията, да се предава за религия, а не самата религия. Така че може да се обсъжда религията, не само може, но се насърчава, но едно е религиозно образование, друго е религиозно възпитание. Има ограничения в Съединените щати. Те нахлуват и в Европа. Какво мислите за атентата в Сърската света неделя? Ние сме го разглеждали този въпрос в мои предавания. Един от вашите гости спомена за неговата груба, вулгарна и безчовечна натура. Аз искам да го поставя в историческа перспектива. До свалянето на шотландския на Локърби. На самолета на пане Локърби в Шотландия, където имаше 280 жертви, се смяташе, и така е по статистики, че атентата в Света неделя на 16 април 1925 година е най-големият атентат в историята на човечеството, записан. С изключение, разбира се, нали аз говоря за модерната история, да кажем от Френската революция насам. Подобен атентат не се е случвал. Не се е случвал. Нито по размер, нито по мащаб, нито по замисъл. Така че такова нещо, ако не беше атентата в Локърби, и след това разбира се, след Локърби, големият атентат на двете кули в Нью-Йорк 2011 година, той щеше да бъде шампион, злощастен, нещастен и вулгарен шампион по злодейство в целия свят. 213 души са убити, включително умрените от раните си по-късно. Така се знае официално. 213 души, но около 400 са още ранени. И между убитите има един цял клас девически. Да.
гимназиален. Има около 60 жени. Да. Има над 40 деца. Дали, това е нещо като кошмар. Кошмар. И с това, и с това нещо България е прочута в света. Да. Еми, благодаря ви за мнението, професор Лутънков. Ние ще се срещнем пак в студиото. Няма се, че скоро ще бъде това. Така. Сега да продължим нашия разговор с моите гости. Защо до подобно падение никой не е достигнал нашия народ след атентата в църквата Света Неделя? Всъщност, дали сме сигурни, че не сме стигнали до по-дълбоки падения от това? Защото това е еднократен акт на шепа души. Да, шепа души, които дори вътре сред самите социалисти, по-скоро комунисти, защото не са социалисти, не са на едно мнение за този атентат. Но те след това стигат до много по-големи низоти. Които просто дори може да не сме ги регистрирали. Знаем и за Народния съд, знаем и за кланетата по места, техните терористични организации, звена и така нататък, са направили много по-големи поразии от атентата. Атентата е символ наистина само на един еднократен акт, който може да ни направи, както и професор Тънков отбеляза, известни по цял свят и то с нещо ужасно. Но това наистина не е най-ниската точка в терористичната дейност на комунизма. И аз да добавя по случая. Значи 28-ма година този атентат имаше само една цел и това е да бъде обезглавена държавата ни, да бъде изтребен колко се може повече от националния елит, за да може по-лесно да стане тази трансформация на тези интернационални, антинационални сили болшевишки да вземат властта. Съответно, ние виждаме, че изпълнението на този план стана след 9 септември 1944 година, в който беше избит целият ни елит. Да. За съжаление, една от личностите, която беше убит, е и Борис Неврокопски. Да, така е. Но искам също така да си позволя да се съглася и с професор Алтънков. Защо? Защото демокрацията, както комунизма е интернационална и антинационална идеология, така ние поне от национална съпротива разглеждаме и демокрацията като такъв. Защо? Защото както вреди комунизма на държавата ни и налага безбожност, също го прави и демокрацията. Ние дори виждаме, че тук се говори за религия. Значи през цялото време, както ние, така и Борис Неврокопски говори най-вече за православната вяра, защото значи, ако се възпитават децата в нравствени качества, те трябва да им се дава чиста вода. Както, например, в тази чаша сега, ако аз я взема и сложа отрова, боя, нечистоти, я разбъркам и я дадем на обществеността, то това, нали, не е хубаво, няма да е добра. Трябва да се дава чистотата. И това е само православната вяра. Затова, като се говори за религия, хубаво да се говори не за нещо си така. Защото какъв смисъл да заменяме материализма и атеизма с будизъм или с ислам? Да, самия Борис Неврокопски пише точно за този религиозен релативизъм, който ни се представя, че всички останали религии и култури са номинално равни на нашата, обаче всъщност нашата е набутана някъде в края ъгъл и само подритвана и усмивана. Това насякъде чуете за будисти и за не знам си какво, обаче за православие не си. Ало? Да, заповядайте. Здравейте. Да. Ами, вижте, след това, което каза уважаемия професор Алтънков, знаете ли, че може би повечето разговори станаха някакси в празното пространство. Ние почерпихме вода от извора, както се казва. Нали, аз съм кръстен християнин, не мога да кажа, че съм вярващ. Имах едни много добри приятели, за съжаление, някои вече починаха. Отец Борис Грамчев, който след завършил духовната академия, 40 години беше работил като строителен работник и след това в Алтернативния синод беше видял страшни неща там. Оказа се, че
полковници от държавна сигурност, с, да не говорим за Бараков и неговите, на името на съпругата му, което беше видял, това го разболя направо този човек и си отиде от Борис Грамчев. Но за училището да говорим сега. Да. Нека си в днешно време с стари методи може би няма да стане. По-хубаво децата да посещават храма. И друг път съм казал, да се намира начин на месо да посещават храма, отколко да четат, или както се казва една госпожа учителка, с това съм говорил, господин водещ, друг път, когато учителката ви ще казал там в 8 клас, Библията втора част да си купат. Аз се попитах, на мен ми стана ясно, че, че това е новия завет. Но и попитах на родителска среща, какво е? Ми да, викам, чакай сега, да не би да е. Но, майче беше, чуваме се, нали? Да. Май верно вика, че беше новия завет. Нали? Ето възпитание не може. Каза го и професор Никола Тънков за Америка. Нека си недопустими са жертвите, неоправдани са в църквата Свети Крал, Света Неделя. Макар че там се оказа, че царя май е знаел за този атентат. Сега, но да не оставяме от подробности. Сега не доказвам. Ние слушахме все пак, когато не можеха да се слушат, настроихме радиоприемници и местехме вътре чрез бобините. Нали, ЦРУ се хвалеше как 156 от най-изявените деца на Куба са взривени във въздуха. След това имаше втори атентат. Да не изпадаме в такива срещни там разговори. Ами, така. Аз искам да отговоря на този господин. Значи, първо той каза, че в... нали, че не е вярваш и личи си, че от неговото изказване, че е така, и после се опита така леко да оправдава някои действия на болшевиките. Но това, което така най-лошо впечатление ми направи, е неговото така чувство за липса на принадлежност към каквото и да е идеология или вяри, неговото неразбиране за православната вяра и най-вече идеята му да вижда като православни отци тези, които са се отцепили, т.е. така наречения разкол, който беше едно активно мероприятие на външни сили. И да не говорим, че след като се разгледаха досиетата, сега в момента се видя, че абсолютно всички ръководители на този разкол бяха най-големите агенти, активни агенти на държавна сигурност, които просто после смениха страната. И това е, пак казвам, разкола в България беше едно активно мероприятие на чужди сили, за да могат първо да вкарат държавата ни от една духовна сила, криза в друга духовна криза, да не може църквата да си вързне позиции от преди 44-та година и да обърка нацията ни още повече. Тъй че това, когато се говори за някои неща, хубаво да се говори, да се разбира, да се познава материята. Какъв основен дък на нашето училище изтъква митрополит Борис Неврокопски? Че то само обучава, а не възпитава. Това е формулата, да. Това е формулата, за съжаление. И то не е само на българското училище, а на всякъде. Защото училищната институция гледа човека като едно материалистично създание, което няма други нужди, освен да кажем тези умствени качества, които то трябва да придобие. Но ние сме виждали, и той Борис Неврокопски казва така, не сте ли виждали, например, че има физици, които може много добре да знаят всяко, всичкото устройство, но да вършат огромни зелени. Тоест, ние виждаме, че човека е... Един от тях е Айнщайн. Да не говоря, да не влизам прекалено в богословски разсъждения, но както... Но човека, според нас, а и
според всички, е, има образ и подобие Божие. Това има една искра божественост, която ние не можем да я пренебрегнем. И ако се опитваме, както се опитва цялото образование, да премахне тази искрица, тази божественост, се получава това материалистично животно. Разбирате ли? Той затова сега в момента виждаме, че и пропагандата така е направена, че да проповядва точно това, че ние виждаш ли не сме нещо по-различно от животните, за да може реално погледнат после да оправдаваме и животинските действия на цялото човечество. То пак казвам, то за съжаление оскотява. Е и на Делчо. Може да, аз искам да ви кажа нещо специално за образованието, което е линия в образованието, точно от просвещението. Отец Борис до някъде го засяга, но не в тази конкретика. Образованието само по себе си има няколко много важни основи. Първото е, за което Борис най-добре, отец Борис най-добре пише, е това е да предпази децата от нравственото разложение, дори напротив, да нравствено да ги възвиси и духовно да ги осъществи като хора. Това е смисъл на просвещението от самото начало на просвещение. Това е първото. Много преди да започне да образова децата на каквито идеи позитивни познания. Едва по-късно, с късното, високото просвещение, се ражда идеята, че образованието също трябва и да учи на нещо. Когато разбира, че трябва да учи на нещо, знаете ли кое е това нещо, което германците са го измислили? Защото просвещението и образованието като общо образование е германска идея. Да ги учи на национализъм, родолюбие и патриотизъм. И едва вече най-висшата, което може да стане само с техническата и индустриалната революция, е да са тези позитивни познания, видите ли, за физика, електроника, металургия и всичко това. Което обаче пак всичко това се прави с идеята човека, когато стане професионалист, пак да е в услуга на своя род. Нещо, което наистина се пропуска и най-добре се вижда всъщност в днешния свят, българския свят на деконструкция, когато всичко ни се отнема. На нас ни се отне първо индустрията и заради това вече нямаме нужда от учени, които да учат това нещо. Нас сега ни се отнеме училището и затова дори няма да има, освен нас по телевизиите, сега да си говорим за образованието, защото вече на хората не ги интересува защо образованието. Знаете ли, една от дълбоката трагедия, мисля, на българина и на българския родител, е, че той още досъщ като нас очаква училището всъщност да обучава децата му, да ги възпитава. Което то не се случва. И някак да се случи то. По закон не е така. Митрополит Борис обръща внимание на това, че на ума, който и пренебрега душата. То обръща внимание на това, че то внимание на ума, а пренебрегва душата. Това е подобно, Ниче го беше казал, че когато един човек твърде дълго време се вглежда в бездната, накрая бездната се вгледа в него. А именно ние пропускаме, това е темата на цялата книга, че пропускаме смисъл на това нещо, което наричаме с хубавата българска дума училище. Да. Там се учи, обаче там не се учи как да пишеш граматически правилно, а се учи как да бъдеш човек преди всичко. Заради това родинознанието е много по-важно от естествознанието за начало. Нали, всички ще разберем как се правят всички позитивни неща в света, как се натискат копчета, как се смята на калкулатор, но преди това трябва да разберем защо въобще ни трябва това. Защо въобще живее в едно общество и колко е красиво да се живее в едно общество, а не в разбитото на фрагменти нашето съвреме. И аз да добавя другата нещо, което пак, когато се пропусне душата, се пропуска детето да се научи от ранна възраст. А ние виждаме, че вече няколко поколения не правят разлика между добро и зло, между тъмнина и светлина. Да, точно така. Между чувство за националност и безродие. Тоест, ние виждаме, че цялото, не само в България, но цялото човечество върви в една безпътица и загубва този образ. Да. Този човешкия образ и човечеството се обезчовечи. И ние го виждаме навсякъде. Точно това, което Неделчо каза, едно дете трябва да се
възпитава, да се възпитава, да стане добър българин и да допринася за общото благо. И това става чрез методика. Но тази методика трябва да не се взира само какво да набутам, защото ние виждаме, че на днешните деца се учат от втори клас на някакви безмислени неща, които... Да, могат да програмират телефони в втори клас, но не могат да говорят с братчетата и сестричките си. И децата не се учат да бъдат хора, да бъдат полезни българи. А това е най-важното, нали? Защото ние преди всичко, за да съхраним наша си нация, трябва да създаваме добри българи. Не хора егоисти, не хора материалисти. Ако ги учиме на материализъм, ако ги учиме на безродие, ако ги учиме на бездушие, ако ги учиме на какво ли не, виждаме и продукта. Не може, пак го казвам. Ако сега понеже съм сигурен, че една голяма част гледат и си вика, да, да, ама аз съм учил по тази система и съм добре. Ама по тази система, какво и роди нашето отечество? Няма. 70, тук 3-4 поколения сме сигурно най-позорните в историята на българския род. Но Килийното училище, където учиха на пясъчник да сричат А и Б, излезнаха Левски, Дарковски, Ботев, Гоце Делчев, Дамян Груев. Тоест, виждате една плеяда от стотици хиляди българи, които погледнат на пиедестала на българска история, ма всеки изпреварва другия и са за пример. А ние виждаме, че, и това пак го казвам, това е Килийното училище и екзархията. Да. Екзархийското училище. А ние виждаме какво става сега. Кое раждаме? Родихме Георги Димитров, родихме Марко Фридман, родихме тези мушмуроци. Родихме сега тия мушмуроци, Азис и другите дегенерати морални. В Габровската гимназия Борис Април дава парите. Обаче това, цялата останала подготовка е дело на един монах, Неофет Рилски. Разбира се. Тук пак е разковничето. Какво искаме и какъв ефект трябва да постига училището? А то е просто да създава добри българи с чувство, не безродници. Защото и съвременното училище, демократичното училище не се различава от социалистическото училище. То пак създава безродници, пак създава безбожници, пак създава крайни материалисти, пак създава егоисти и пак създава наистина ни усъкътени души на хора. Поколение след поколение. И точно затова издахме тази книга, защото ние сме свикнали да се констатират някои проблеми, но не се търси решение. А тук един велик човек, като Борис Неврокопски, дал и решението. Защо нашето образование не рядко създава и морално си чудовище. Какво да кажем сега за нашето образование в този момент? Има тук... Той самия дава много примери от неговото време с кански чудовищности. Остава ни е срам да казваме, защото сега, ако беше жив Борис Неврокопски, какви ще да пише? Имаме ежедневници и това ще да стане страница книжка не от 80, от 800 страници, само с примерите от последната година в училищата. По-миналата година се самоубиха ученичка на Горбанско шосе. Там неотдавна един студент закла сред столицата на улица Кърниградска една ученичка. И той се самозакла. И много примери дава отец Борис Неврокопски. Точно пак се крие тук това, че ние не създаваме хора и не създаваме хора с ясна представа сами за себе си. Какво се очаква от тях, какво трябва да направят, а създаваме тази аморфна маса от което сме сега. Дори и модерната психология дава отговор на това нещо. Аз няма се задълбавам в това. Именно младите хора, и не само младите, и възрастните също, се залутават именно тогава, когато губят връзка с общото или по друг начин казано с нещо, с идея по-голяма от тях самите. Тогава човек изпада в това чувство на някакъв вид безотешие, от които се раждат нали, и нихилизма, и от серогателството, и майкопродавството.
Той забелязва точно този проблем, който днес категоризира наистина последното поколение. Дори не най-младите, защото те всяка се раждат в самота, но те, които са на възрастта на мен и Боби, по цял свят изживяват това объркване и това, да кажем, загуба на почва под краката си. Те не намират смисъл в това да живеят с другите. Да. Защо българско училище отрича душата? Това е този пак позитивизъм, който тръгва от Фройд, Дарвин, да. Маркс и Ницше. Това е една четворка, които обявяват смъртта на Бога по един или друг начин, което образованието поради някаква причина решава, че това видите ли колко е интересно и колко е красиво и колко е красив света без Бога. Да, но това не е вярно. Тогава се показват абсолютното оскотяване не просто на човека живеещ окаян живот, а как умишлено трябва да направим човека окаяник. И в тази книжка има много примери за това, да. Как някои хора решават, че се живее много по-лесно, когато няма добро, няма зло, демек. Че всичко е, не можеш да си правиш каквото искаш. Както и затова и преди малко споменах и Достоевски, който също казваше, ако няма Бог, то значи всичко е позволено. И те така го искат да превърнат училище точно в това, в стожер на моралното разложение, колкото и страшно да звучи, то е така. А знаете ли, както каза и професор Алтънков, дали е в Щати, дали е така, обаче вижте, в самия Израел. Да. В Израел учат децата, че Господ е създал света. Да. Макар, че всички те еврейски учени казват, че няма такова нещо като Бог. Защото тогава те учат собствените си деца, че Господ е създал света. Да, дали ще го наречеш Йехова или е Господ, но едва едно и също. Заповядайте, има зрителна телефона, заповядайте. Добър ден, господин Захаре. Да, радвам се за вашите гости, които така хубаво говорят, за да могат хората да чуят. Защото на мен това ми е най-голямото желание в училището да има вероучение, защото там започна разпада на цялото нашето общество тук в България. Няма ли вероучение? Няма ли децата да се научат кое е зло, кое е добро? Обичам книгите, обичам музиката, обичам всичко, но всичко ти трябва да разсъждаваш кое е добро и кое е зло. Махнаха комунистите вероучението, избиха най-интелигентните хора, свещениците и в синода почти всички в момента са атеисти. Съжалявам много, че го казвам това, но е точно така, защото колко поколения беше в атеизъм. Те не се научиха на това, кое е добро и кое е зло. Значи, до края на живота си, аз всяка вечер се моля на Бог, на Господ Исус Христос и Майката Божия, на Бог Саваоф, да дадат ум и разум на нашите управници, да въведат вероучение, защото единствено ние тук в България нямаме вероучение. Всички други държави, ето господин Алтънков, много добре обясни. Благодаря ви, господин Захарев, че каните такива гости. Благодаря на Бога, че има хора, които разсъждават така, както аз разсъждавам. Благодаря ви за предаването. Аз се спомням, че майка ми, която тя последните 5 години беше сляп. И още се спомняше, тя беше глаукома, страдаше и накрая умря на 30 ноември 1914 година. Обаче се спомням, че още знаеше Божията молитва, защото беше учила вероучение. Да, знаете ли, сега си припомня, че преди няколко години в Румъния направиха референдум за това дали да има вероучение в училищата. И интересното е, че 95% от хората гласуваха за. Нали все пак си давате сметка, че в Румъния, подобно и България, не 95% от хората са вярващи православни хора. Голямата част от гласувалите всъщност са атеисти в румънското общество,
които обаче много добре си дават сметка, че няма нищо по-ценно за тях, за техните деца, от етиката на християнската етика. Защото този свят се живее сега, както и преди 1000 години, както и след 1000 години, ще се, по едни и същи правила. Те са правила стари колкото света. Ние сега ги наричаме християнска етика, но този живот може да се живее достойно и красиво, ако щете, само по този начин. Аз съм сигурен, че на хиляди други места, където хората имат трезва преценка за нещата, ще приемат, че е много по-добре. Край на тези да си. Наистина да не вярваш, да кажеш, това са пълни глупости, където ги учи, където бабите там, нали, вярата на бабичките. Но няма нищо по-добро за едно семейство да бъде възпитано и децата му, и родителите му в този дух на любов и на съобщо уважение. И най-вече на едни висши ценности, да живее живота си за другите. Защото така се живее в семейство, така се живее и в общество. Без Христос, без християнството, без най-вече християнската етика, ние виждаме какво получаваме. Крайен егоизъм, материализъм и братоубийствена война. Да, и освен, значи, добродетелите, те се виждат, че са не са уникални само за християнство, но за всеки човек. Тоест, тия неща, които ние наричаме добродетели и нравственост, са полезни за цялото човечество. Но когато тези и липсват, ние виждам, че са вредни за цялото човечество. И за съжаление, пак го казвам, ние виждаме, че днеска огромна, огромна част от нашите сънародници не правят нито разлика между добро и зло, нито знаят какво е добродетел. Така е. И дори за това и виждаме такива в момента падения, например като содомитските содомия и инцест и какви ли не други гнусоти, които за съжаление активно се пропагандират от тези сили, които някога... Да, в Западна Европа все по-яростно се защитават сега идеята, че видите ли трябва да узаконим педофилията и кръвосмешението. Това е наистина сериозно. Наистина всеки един човек, който разполага с компютъра, с интернет, да влезе да види. А най-лошото е, ние знаем, че държавите, нациите, народите не загиват от предулото на оръжието или на меч. Те загиват от моралното разложение вътре в тях. И ако разгледаме предходните велики държави, ми къде са те? Ние само останахме от античността. Да. Само нас ни има, българите. Да кажем, арменците и евреите. Да. Всичко друго изчезна. Но и ние ще последваме съдбата на тези, ако не се стегнеме. Защото това е максимата в световната история. Моралното разложение води на национално унищожение. Много хубав е, има едно запазено питане, когато Хан Крум пита аварите. Да. Абе, защо толкова лесно ли превзех държавата? И унищих, те казват. Защото първо, че търговците станаха повече от от войните. И почнаха да се лъжат един друг. Тоест, това е... това той има предвид. Тази криза на идентичност вътре в държавата и това надцакване, т.е. когато се загуби това чувство за народ. Второ казва, че станаха хората пияници. По това разбира, че моралното разложение е разложило умовете им и ги направо неспособни да защитават държавата си. И трето казва, че почнаха и да се клеветат. Защото клеветата, това пак ти е израз на не само на недоверието, но вече и на омразата. Тоест вече, когато се загубва това чувство за общност, за нация, за семейство, изчезвайки, се превръща в тази груба, материалистична индивидуалност, която търси само собствения си интерес. Но този търсенето на този собствен интерес е в разрез с собствения му интерес на индивида. Защото човека... Затова е създадена и държавата. Държавата е създадена, защото група от хора се събират, за да имат благоденствие, за да имат защита и да си подпомагат един други. Но когато тръгнем да упростяваме нещата, както сега стават, и ги прекараме, премахнем абсолютно всички общностни групи и стигнем до индивида, то тогава ние сме се върнали с хиляди години назад в развитието на човека. Не ли материалистичната пропаганда, в която господства в
миналия век, началото на миналия век, начало на комунизма. Да. Но, но материализма е нещо, което вече го обсъдихме толкова много. Знаете ли, но точно е това отчуждение, отчуждение на, на човек, да. Защото комунистите, поне и Маркс, какво ни казах? Че човек се отчуждава от труда си, пролетария се отчуждава от труда си. Ми, ние се отчуждихме вече от същото. Ние живеем, хората се отчуждават от децата си и затова не ги интересува дори тяхното, ето видите ли, образование, тяхното възпитание. Затова и сме дошли тук да говорим. Хората не се интересуват от децата си, ние затова трябва да издаваме така книжка. Да. Не случайно в Диалектика на пророята от Енгелс е сборник от научно-популярни статии, в която Енгелс разсъждава това, що е електрон, що е ядро на атома и така нататък. А материализъм и империокритицизъм на Ленин, Ленин казва, че спори с Ерц, Мах и Пуанкаре с чисто адвокатска риторика. И той доказва, че нищо не разбира от физик. Имаше такава история за един руски невролог. Да, да, интересно. Който някой от тези от КПСС му беше казано подигравателно, защото този невролог всъщност е и руски епископ, митрополит. И му каза, вижте сега, ето Гагарин бе в космоса, изпратихме спътници, не знам си какво. И там Господ не видя. Никой от тях не срещна Господ. А епископът му отговоря, вижте, аз съм отворил много мозъци на комунистически дейци, ама аз там разум не срещах също. И наистина тоя позитивизъм и тоя материализъм, да търсиш невеществени неща. И това е наистина съвсем сериозен отговор. Всеки един неврохирург, който дори може атеист да е, той не може да ви каже, че среща разум. Защото това са, това са метафизически концепти, които не се измерват, нали, в чаши, в мерки, везни и така. Материалистични категории. Да. Е, има езител на Тивона, заповядайте. Ало? Да, заповядайте. О, Янчо Владвар. Слава Богу, най-после. Здравейте, господин Захария. Да, здравей. Както винаги казвам, вашите предавания са уроки, не за да ви лаская, го казвам, уроки по човеколюбие, преданост към народ и отечество. Особено, особено, когато в тях става дума за духовници, за светци, какъвто безспорно е Неврокопския митрополит Борис. Още по-силно е въздействието на тези ваши открити уроци, господин Захариев, когато в тях вземат участие каквото е присъствието на тези двама млади мъже, достойни българи, християни по душа. Не знам там тая организация каква е. Разбирам, искам да кажа, но със сигурност са християни по душа. С уважение и към телевизия СКАТ за това, че дава възможност за подобно нещо, защото абсолютно наложително е да се изнасят публично такива лекции. За над 70 години душата на българина деградира и резултатите са ето това, което виждаме и преживяваме, ако щете, и в този период след 89-та година. Актуално и съпоставимо е всичко, което говорите, уважаеми хора, за книгата на митрополит Борис Неврокопски, която вие издавате, но тя е писана, нали така разбирам, през 1928 година. Актуално, актуално и на място всичко, как го е чувствал, как го е виждал, как разбирал този човек. Така че благодарности за всичко, но позволете ми, макар че аз съм убедена, че няма да кажа нищо по-различно от това, което тия момчета знаят и могат да кажат за Борис Неврокопски, обаче митрополита. На 26 октомври, мисля, навърши там годишния кръг от убийството му от един узверял скот лакей на властта. На 25 ноември 1917 година, ало? Да. И родякон Борис е ръкоположен в свещенически сан. Изпратени да обгрижва българската колония в Будапешта, където още на следващата година отваря врати Параклис и училище. После това ще послужи на църквата последователно
и така нататък. Обаче от 26-та до 31-та година иеромонах Борис е ректор на Софийската духовна семинария. През това време се умява да издигне учебното заведение на завидна висота. Създава храмове над 20. На 24 март 35-та година единодушно Борис е избран както от народа, така и от висшето управа на Българската православна църква. Ало? Да. Така. Под неговите отечески грижи църковният живот с епархията бързо процъфтява. Той умее да обединява, вдъхновява, да мобилизира това, за което говори госпожата Паунова от Асеновград. Свещенослужителите за активна душепастирска дейност да печели обществеността на своя страна. Завършва и издига, казах, над 20 нови храма. Проповядвайки за живо слово, с дух на премъдрост и разум, на сила и благочестие, умее да приласкава децата, за които редовно организира летни лагери за изучаване на закон Божий. Без страх от последствията, митрополитът изобличава и анатемосва развихрената от БКП денационализация в Пиринския край и нарича нейните функционери национални предатели. Затова е и убит. Така е. Благодаря ви. Нямам думи, с които да изразя удоволствието си от това, което чувам и разбирам, което е крайно наложително. Обездухотвори, деградира не само нашия народ, но това не ме успокоява. Света деградира и отива към така да не казвам какво. Благодаря, до чуване. Мерси. Аз съм много благодарен на вашите слушател. Наистина ни стопли сърцето. Да, така е. Защо социализмът е напълно антисоциално движение, а анархокомунизът е напълно античовешко явление? Това задава и митрополит Борис. Да, това е цитат от него. Да. Ими, защо? Защото социализма, както пак го казахме, той премахва социалното, чувството за социалното и го прави човек индивид, индивидуален. И ние виждаме, че социализма, макар че говори за общи блага, накрая тези общи блага реално погледнато не съществуват и превръща човека чрез материализма до индивид. Да. Знаете ли, точно това, което и професор Алтънков каза, аз мисля, че той трябваше да използва една друга дума. Вместо демокрация трябваше да използва църква. Знаете, църква е думата, която старата дума е даже и сега за общество. И точно това е. Погледнете в където има църква, една здрава църква, където хората живеят като братя и сестри, не като комунално гето. Взаимопомощта. Тя съществува. Тя не е насаждана на сила, не е вменявана. Защото в социализма, във всяка една версия на социализма, всичко това трябва да стане на сила. И за това се говори дори и за класова борба, и за там колация, всичките там свинщини. Не, жертвоготовността, състраданието е нещо, което човек го прави от добро сърце, иначе не го прави. Иначе е един диктат и получава точно обратния ефект. Едно свирепост, в която дори хората чувстват, да не се минеме. Няма значение, те какво са дали. Въпросът е, че не им стига това, което са взели. И това, което се случи, истинска трагедия, по-моему, не обвързвам с мнението си други хора, на комунизма е това, че направи хората много по-алчни и безкрупулни, отколкото бяха преди това. И вместо комунизма не ги направи толкова бедни, те ги направи да ламтят за повече. За повече, което няма кой да им го даде. Няма сила, която да го даде. Сега виждаме тези мигрантите по Европа. Те идват с абсолютно същата. Те смятат социализма точно заради това. Дай! И това е. Имаме зател телефона, заповедайте. Добър ден, господин Захари. Здравей, художникът Николай Панов. Николай Панов се обажда. Еврика, най-после остах да се свържа с вас. Видимо вашето прекрасно предаване. Винаги ще бъде все повече и повече гледано. Говорейки обаче за образованието преди 1944 година, не би се съгласил с
факта, че види се тогава това е било много слабо. Аз бих могъл да изразя поне 5-6 списания, детски списания, в които е изцяло на източно-православна религиозна тема. И няма да отнемам времето, както правят някои ваши зрители, да изрежем кои са те. Там са били ние от най-великите и големи български иллюстратори и художници. Но искам да попитам вашите гости. Откъде трябва да започне образованието на едно дете, неговото обучение? Не би ли трябва да бъдат от техните баби и дядовци, които спуска в ръка, събаряха монархофашизма и какви ли не там идиотизми, за които говориха, че религията е опиум за народа и така нататък, какви ли не кретинизми. Колко много свещеници бяха избити, аз съм започнал една серия от портрети на избити български художници. Надявам се да успея да стигна поне до 10-15 от тях. Но не би ли трябвало да говорим най-напред за причината на този дивашки, простачки, нямам дума, извинявам се за грубия език, атеизъм, който смаза българската култура и българските деца. И този, особено пък в илюстрацията, нека да не говорим, защото малко говорим и за илюстрацията, така наречените нагледни материали. Във всички стари книжки, ще кажа само 2-3 от тях от преди 44-та година, християнци, детска радост и така нататък, да. С писанията на Арангел Каралийчев, да. Асен Разцветников и така нататък. Всички те бяха с едни благородни, красиви и изключително щастливи физиономии. Докато сега всичкото това, което се дава по интернет, по къде ли не, свързано с някакъв убойство, убийство, терор, убийство, какво ли не. Не би ни трябвало най-напред да възпитаме възрастните хора, да въведем традицията. Защо в българския народ беше изкоренена тази традиция по най-дивашкия начин, а ние в това време празнуваме националния празник на чужда държава с нейния дивашки атеизъм. До кога? Не е ли редно да се обърнем към националните традиции, към корените и оттам да започнем малките деца да ги възпитаваме. Колкото до Запада, аз съм живял в Западна страна. И има много западни страни, които християнските традиции толкова много са, макар и католически, толкова много са врасани в семейния живот, че просто това много трудно може да се опише. Тук като у нас стана един парад. И ако не беше Съветския съюз или Русия, или както ще го кажете там, разбира се, да е християнска държава, у нас сигурно ще да бъде въведен мешеланство като основна религия. Благодаря ви. Защо се стига до там, че българските ученици освиркват българското национално знаме и освиркват българската армия? Това пак е от примера... директен цитат, но защо? Защото заради тоя интернационализъм повярвали са тези младите, защото това наистина е духът на времето е било, такива социалистически движения. И те са повярвали, че комунизмът е някаква така безродна идея. И тя е своего рода. И те искат да направят едно общо правителство, един общ народ, защото те скандират ура за СССР. Едно безродие. Едно пълно безродие. И смятат, че видите ли, а това е наистина като едно религиозно вярване, че Съветския съюз е едва ли не един интелигибелен свят. Живота започва едва когато Съветския съюз дойде. Както при 12 години живота ще започне когато Европейския съюз дойде. Ама Съветския беше... Това е... Да, но аз бях ученик точно когато беше Европейския съюз. Бе абсолютно същото какво. Един наивитет, едни мечтания, едно верноподаничество, удрена на челото земята и
Да. Сакън Европата да ни подмине. Да. Сега, защо се стига до там, че българската ученици освиркат българското национално знаме и освиркат българската армия. Аз да цитирам един случай с Димитър Списаревски. Той е бил в легионер от знаменосец на втората Софийска гимназия. И излизат легионерите от втората Софийска гимназия и скандират: да живее Обединена България, Мизия, Тракия, Македония. И на среща ми идват и ние римсисци. И казват, цитират: да живее Велика Съветски съюз. И Списаревски подава знамето на своя другар и набира главата на Стоян Гюров в буклука, в кохата за буклук. И затова Стоян Гюров беше след това член на ЦК. Да. И затова и съкратено... Репресиран. И съкратено от книгата на полковник Стоян Стоянов. Летеца. Да, летеца. Дай на по-накъсно. Значи най-голямият враг на всяко интернационално движение или глобалистично, както днес го наричаме, това е нацията. И затова винаги всяко интернационално движение или глобалистично ще е антинационално. Именно затова се освирква българския флаг, но се възхвалява дали червения флаг с петолъчката и сърпа, и дали синото знаме там на Европейския съюз. Но, значи, при безродника... Или дори едно имагинерно, което някой смята... При безродието се възхваляват чуждото и се мрази собственото. Да. Това е болесно състояние на ума. Има езител телефона, заповядайте. Ало? Да. Здравейте. Ами, вижте сега, към господин Асенов и как се казваше, той малко избърза така... За какво? Да направи една реплика спрямо изказването. Аз казах, след професор Алтънков, трудно трябва да разговаряме. Но има нещо друго. Кои освиркват българското знаме? Аз не съм по-малък патриот от вас и тримата и моите поколения. Но кои освиркват? Тези, на които гласувахме не по-малко от 15 милиона. Ама за това става за взението на Борис и на Голубковски. Не, ама ние трябва да продължим делото. Защо да говорим само в минало време? Да. Ние трябва да надграждаме. Да. Добре. Защо един загрижен родител пише: аз пратих моите деца в немско училище не от любов към езика, култура, а от страх да не станат комунисти. Именно усещането за това да пращаш в нещо, което номинално, децата си в институция, която номинално се нарича българско училище, обаче действително то е антибългарско училище, би накарал всеки един родител, също ако смена българско, ако използвам хуманно, да пращаш детето си в една институция, която трябва да е хуманна, а тя всъщност е ахуманна. Защо? Защото което и самия Борис Неврокопски споменава, не само за българщината, а и за поведението и нравствените ценности на децата. Ще се шокирате, но 28-ма година отеца пише за слушащите неща, като едва ли не... Той е абсолютно същото като днешните изнасилвания в училищата. Само дето порнография не са снимали като сега. Тогава са се рисували. Но този читател, който е писал това къмто едно списание, защо праща децата си в германско училище? Защото знае, т.е. предполага, че там децата му ще бъдат запазени от тази поквара, която той наблюдава около себе си. Знаете ли, много, нашите зрители също се питат, защо много родители пращат децата си и сега в чужбина? Да. Не всички родители са оцерогатели и мразят родината си. Те го правят пак с тази идея да захранят децата си. Не толкова, че искат децата им да станат германопоклонници или америкофини, или русофили, или, да не знам, китаисти. Китаисти не в лингвистичния смисъл на думата, поклоннически. И заради това, както преди се казваше, едно време хората да станаха монаси, за да станат ангели, не стават монаси, за да си останат хора.
И всеки един от нас, дали като родител, дали като брат, дали като син, би желал да запази своите близки далеч от този разврат и поквар. И това наистина е, казано обаче по друг начин, за съжаление, спасение поединично. Защото той ще спаси своите деца, този читател, но всички останали деца къде отиват? А и тук говорим също да добавя Неделчо и за... Когато проповядваш едно учение, трябва да гледаме какво е това учение. Когато виждаш, че се троват умовете и душите на децата, то тогава ти трябва да ги предпазиш. Защото, това ви го гарантирам, духовната отрова е много по-вредна от обикновената отрова. Защото докато обикновената отрова, например, ще убие детето, то духовната, освен че го убие, ще го унищожи за вечния времена. Може самото то да стане убиец, както в книгата се дава пример. Дава пример достатъчно. Защо един от учениците отговаря, цитат от книгата, нашия директор ни каза да четем тия издания, защото който минал с тази левичарска школа, издигал се. Ето, тук е разковничето. Както, както и днес, и тогава целият академизъм е пропит от този марксизъм. Да. Пропите с днеска франкфуртска школа или така, но това нещо започващо от тогава. Това са всички тези човеко и богоненавистнически идеи за това, че човек е наистина просто, видите ли, е някакъв примат, който поради някакви стечения на обстоятелството, да кажем, прищявки на природата, е развил разум и социални умения. И до ден днешен... Аз самия си давах сметка, че като бях студент, всъщност винаги ми се е лансирала точно тази скотска линия на мисленето. Че всичко е позволено, че всичко може, че единственият достоен начин да се живее този живот е в левичарската позиция, полоса на идеологията. Да, където ти кажа... Вие сте млад човек, значи... Сега е живота такъв, а вероятно, нали, 10-15 години по-късно вече е много по-страшен. Да. И няма... само спускате се, защото това е авторитета на директора, значи той знае, той може, но ако същия този директор защити позиция, че консервативната идея е окей, както се казва, че вероучението, религията е добре, християнството е добре, той ще бъде заклеймен като фанатик, като архаичен тип, останка от едно ненужно време. И аз да добавя тази тематика. Значи ние виждаме, че както днеска, така и тогава, тези външни сили са се таргетирали да влизат точно в образователната система. Както виждаме сега тези съвети, които издават литературата за содомията, за такова. Тогава са същите били, но вече са давали предните идеи за социализъм, анархокомунизъм или какви или не други. Тоест ние виждаме, че таргет групата винаги на тези външни сили, които се инфилтрират в нашето отечество, с една цел да обезродяват и за да могат после по-лесно да контролират, винаги е било образователна система. Ние виждаме, че сега в момента има сигурно стотици института, които се занимават с образованието, които са платени отвън и които насаждат, например, те пак са дали са социалистически, дали са неомарксистски, дали са либерални. Виждаме, че тези отрови непрестанно се проповядват. И ние виждаме само, че обещанието на тези хора, че ти, ако си им добър последовател, ти ще имаш кариера. Да. Ето и още тогава децата са се троли. И аз съм го виждал, за съжаление, и сред някои с патриотично мислене, как минават през подобни школовки, само че в момента те минават през либералните, за да видиш и за да могат да израснат в кариерата. Тоест, ние виждаме пак тук идеята за Моркова. Да. Ето го Моркова. Да. Дали е либерализма, дали е социализма. Да, опортунисти винаги ще се намерят. Да. И идеология за тях също се намери. Последен зрител, заповядайте. Алло? Да. Remote access not allowed. Алло? Кой е?
Добър ден, господин Захариев. Да, заповядайте. Според мен двете неща, които са донесли най-големите злини и трагедии в човешката история, това са религията и частната собственост. О, това е комунит. Комунит. Да. Не, не, това не е комунит. Това е откровен дебил. Да. Значи, аз не, това е дегенерация, наистина е дегенерация. Как може такива идеологически форматирани хора, ние се опитваме да говорим, да разискваме нещо. Прощайте, че имаше... това наистина е. Имаше един мой приятел. Има зрителско време, може да каже не, критика да направи, но това. Да. Като контрапункт, трябва да дадем за пример четата на горянина Герасим Тодоров, който е. Задължава учителите от Пиренския край да преподават вероучение. Именно. Значи, хубаво, че го споменахте. Това да. Ние скоро подготвяме лекция за живота да. И делото на Герасим Тодоров. Това е един велик човек, да, който осъзнава проблемите и който, разбира се, като един човек на делото, заплаща с живота си, пак убит от комунистите, да. За своите идеи. И Константин Килюмов го убива. Да. Който беше началник на шест. Защо се стига до такива извращения? Учителите да се насмиват и гаврат на религиозните истини, която преподават вероучение. Няма ли съд за такива учители? Това е от книгата. Да. Вижте, негативната селекция започва много отдавна. От това, първо, знаете, образованието сега, тогава не толкова, но яростно започва феминизацията на, да. на сферата. И не само това. Започва се да се... То не е като изискване, но в един момент направи се това изискване, да са все по лоши кадри да вземат тези позиции. Това са хора, които чисто и просто ги възпитават в едни... така училища, ама къде едно техникум. Представете си как възпитаваш един учител, един човек да стане учител в техникум. Демек той трябва да знае просто един набор от познания, все едно е наистина, не знам, електричар или заварчик, без да се изпуска най-важното, че учителът все пак трябва да е педагог. Той трябва да създава тези деца, трябва да им вменява, да, ако ще те вменява точно тези качества, добродетели и така да. А една от най-грозните черти на това, което училището може да даде, е точно тая ехидност и подигравка към случаи. Липса на разбира. Аз самия не разбирам много идеи. Както и вашия зрител преди малко, който ни препсува и така. Аз не разбирам неговите идеи, но бих седнал на масата с него да говоря. И това е, точно това е смисъла на образованието, да се види различните гледни точки и къде са слабостите. Когато си идеологически форматиран, ти единствено, което мога да правиш, да се подиграваш на другостта. И тук, разбира се, получава парадокс вътре в себе си, че така наричано светско училище също е едно пещернячество. А за съжаление, тези, които заслужават подигравки, най-вече се подиграват. Тоест, както Неделчо каза, ограничения ум. Да, да, той не може да направи друго, да реагира, Да. Как ще тълкувате думите на Гео Милев от поемата Септември? Прекрасно, но що е отечество? И след малко казва, долу Бог. Това не е ли национално предателство? Разбира се, това е... По-скоро това е духовно загубен човек. Отечество означава в най-добрия смисъл идва от отца. Там, където и родът ти, семейството. Това е отечество. Наистина мога да не ти харесват нещата, както и на нас не ни харесват нещата, които се случват в България. Ето, нас ни мачкат, обявяват ни за престъпници, подиграват ни се. Обаче, моето отечество не е Бойко и Разбойко, Сергей Станишев и не знам си какви други така мерзки хора. Нашето отечество е България. Моята баба, неговият дядо, нашите брати и сестри. Това е отечество. А какво е отечеството ми? Отечеството ни е даруване от нашия Бог. И ние сме тук, за да го защитим. А това, че не ме кеф и некое, ако ще дори всичките правителства, няма да ме направи отцерогател. Защото това е дълбокото неразбиране, че тогава Борис Трети да му е крив на Гео Милев или на който деко. Ама Борис Трети не е България. А и другото, което отечество също
Не е времето само когато живеме сега. Това ти е всичките хора, които са живяли преди нас, и ще живеят и след нас. И всеки е допринасял. Имало поколения, които са градили огромно... Значи, трябва да се гледа на отечество като едно здание. Като всяко поколение е длъжно да допринася или поне да поддържа. И разбира се, имаме поколения, които рушат. Но следващите поколения трябва да зазиждат. Гео Милев, какво да кажа за него? Той явно след като получава раната по време на войната... Да, защото самия той е бил патриот и подобно на повечето хора, нещо слабохарактерни хора, нещо рухва в него и се подлъгва по тези идеи на болшевиките, които казват това, че държавата е враг на пролетарията. Нали така? Обаче го кажеш това в Съветския съюз, долу държавата, ще получиш нещо по-страшно Сибир, от курсу. Сибир. Да, наистина, ще получиш Сибир да гризеш кори от брезички. Заповядайте последен зрител. Четете великия Ботев, дебили кроманьонци. Четем Ботев. Благодарим се пак. Ботев, аз... А те, той дали учите? Той... Не ги четате хора. Те обичат такива идеологеми, стереотипи. Това е най-голямата простотия. Ние сме чели Гео Милев. Може би прочетете вие Гео Милев, за да разберете. Най-странното е, че интернационалистите, безродници, комунистите си мислят, че Ботев е един от тях. Само, че Ботев умря за България, бе, идиоти. Ботев умря за България, а не за Съветския съюз или за някоя интернационална идея. Ботев целия си живот си го даде за България и за българския род, а не за някакви времени, интернационални, антинационални виждания. Просто да им се чуеш на тия олигофрени. Извинявам се. Професор Михаил Димитров е направил специално допитване до архива на Париж и се оказало, че телеграма по време на Парижската комуна нямало от Величко Попов и Ботев. Ма това е пълна лъжа. Това още 20-те години е показан като фалшификат. Още 20-те години е показан като ремчински фалшификат. 48 години след Ботевата смърт. Да. Те просто, значи, понеже когато се създава нещо антинационално и интернационално, то трябва да стъпи на някакъв си авторитет. И затова, само че за да стъпиш на някакъв авторитет, ти ако си интернационалист и имаш антинационално мислене, не можеш да стъпиш на авторитет, защото ти ще стъпиш на някой дегенерат. Да. И затова фалшифицираш. Да, така е. Фалшифицираш. Но това пак казвам. Това, че Ботев е писал това писмо, още тогава е показано, че е пълна ремсистска лъжа. Да. Дори на ремсистите. Професор Михаил Димитров, който е марксист, се там допитване направил до архива на Париж. И сега такова писмо няма. Защо се допускал в гимназията, където няколко ученици скачали и ревнали? Нашия Бог е клетката, елементарната биологична клетка, която е цитира Митрополит Борис. Да, точно така. Едно от любимите ми, нали, в кавички, доказателство срещу съществуването на Господ е, видите ли, науката. Да. Аз си спомням, преди години, много години, пътувах в един влак. И вътре семейство, вързо семейство, може би като вас на вашите години, 60-тина години. И от дума на дума какво учи, какво се занимавам. Той, видите ли, професор по физика. Да. Аз не съм философ. Той, философия. Нас на времето какво ни учиха, предполагам, пак някакви марксистски работи, на които аз не му се вързах много, но аз съм го посгледах. Така ли? Моите са врели на кипели. А знаете ли, че по ваше време са ви учили, че най-малката неделима частица е атома? И той се замисли, бидейки физик, веднага се сети, че има и неутрони, и неутрино, и така, и всичко се променя. Дори ще ви кажа също за клетката. Да. Днес, в днешно време, точно микробиолозите са хората, които яростно отричат безумната идея за еволюцията. Защото те много добре знаят, ако вашите зрители се запознали, за концепцията за интелигентния дизайн. Всичко е създадено от Господ
И то доста да е замислено, защото всяка една наука не може да достигне дори до създаването на, на простите аминокиселини, които са в състава на тези клетки и така нататък. Но, но, тази без, но това безумие, да. Ето, представете си, цитата е наистина добър. Нашия Бог е клетката. Да. Те просто заменят по тяхному безумицата Бог с нещо още по-безумно, нещо, което дори няма своето метафизично обяснение. То по никакъв начин не прави хората по-добри, не обяснява защо хората страдат, не обяснява защо хората трябва да бъдат добри. Това е просто този гол позитивизъм, за да превърне хората в диваци. Послушай, и те ли си настават фанатици тези? Послушай Ботевият празник, което цитира митрополит Борис. Послушай Ботевият празник, болшевизирани студенти издават позив, който се казва: Ботев принадлежи само на трудещите се и угнетен народ, на пролетарската маса. Въпрос ми е, имало ли е по времето на Ботев пролетари? В България. Не е имало пролетари в България. Той всъщност едва малко, по това време дори и Маркс не е известен. Но в някакъв смисъл на думата, ние днес живеем този пролетарски живот. Да. Ние добре го знаем. Дори той е ваш зрител, мога да не се подигра. Обаче ние сега сме и той, и аз, и нашите съмишленици, ние сме хора от работническата класа. Ние сме работници. Аз работя в печатница, той се занимава. Това е наше. Ние не сме професионални патриоти, които ни се плащат заплати, за да ви представяме книги и за да ви говорим врели на кипет. Ние живеем този живот. Ние се борим, наистина, с ръце сме се заролили в калта, за да помогнем да просъществува тази нация и тази държава. И да, Ботев е наш. Наш Ботев, както и на предните поколения, да, както и на следващите поколения. И за разлика от тези болшевики, ние не искаме да го откраднем от тях. За нас Ботев е за всички. Те, щом го харесват, да го харесват. Радваме се. Да. Но и да му подражават. А не да подражават, защото не мога да подражаваш на Ботев. На Сергей Станиш. Не мога да подражаваш на Ботев и също време да увеличаваш Ленин и Сталин. Да, точно така. Няма как да стане, наистина. Продължавам с цитата. И тия, които клаха народа, както Турчин не го е клал. Цитата на Антон Страшимиров. По време на септемврийския бунт, предизвикан от Сталин, той е доказан, че е Сталин, са избити 2000 души, включително и представители на властта. Антон Страшимиров би трябвало да опита Димитър Страшимиров колко души са били изклани по време на Априлското въстание. Своя забележителен труд, исторически труд, история на Априлското въстание, Димитър Страшимиров твърди, че цифрата на българските жертви е около 100 000. Държи повече. Да, 100 000, да. Това е, може да се вярна на Димитър Страшимиров, той е капацитет в... Подмяната на историята. Историята е класически, както и той преди малко говори, е класически инструмент в инструментариума на болшевиките. Да. Наистина това е как докажеш, дето няма турски кланета над български. Не са турски, османски, верски, те са верски. Да, точно така. За жертвите на априлското въстание е американците. Американците са сметнали, това са и пак като Мага Хан и така нататък, учени, са сметнали, че в Априлското въстание има повече загинали хора, отколкото в американската гражданска война. А американската гражданска война е войната на Америка с най-много жертви. Да. А малка България да загуби, наистина те са повече от 100 000 души. И някой каза, наистина да, въстание е имало бунтове, много има и България. Не само България. По данни Елаяс Рикт и доктор Лонг, протестантски пастори, които свидетелстват. Да, и това са хора откровени към истината. Те забравят, че християнина, висше благо за християнина, е истината. Не е толкова свободата, а истината. Защото само истината може да ни направи свобода. Докато ето марксистите, болшевиките, те обичат тази стъкмистика, просто защото някой е казал нещо, значи то е така. Позва да завърша. Да живее великият защитник на всички поробени, СССР. В същото време СССР бушува най-ужасният сталинизъм. По време на данни на академик Александър Яковев, 62 милиона жертви са дадени по времето на
на сталинизма, между всички народи на СССР. И, пак, и тези жертви са пак са били елита на Русия. Да. Тоест, аз винаги съм се чудил в този конфликт. Не да, се ли създава конфликт в умовете на нашите комунисти и русофили? Бе, как да. Може да хваляш по едно и също време Сталин и царя? Бе? Как може да се възхваляваш на руската, да харесаш Руската империя и Съветския съюз, след като Съветския съюз унищожи императора? Но ти говориш за днешните, Боже. За днешните. Да. Винаги съм се чудил как преживяват те в своята глава този огромен конфликт. Да. Парадокс на вярата, който да. Само религиозен човек може да го обясни. Затова комунистите са форма на квази религиозност. Да. Няколко заключени думи, защото трябва да сложим край на предаването. Да. Вече свърши. Еми, моите думи последни са: прочетете книгата. Митрополит Борис Неврокопски наистина показва един път, по който трябва да върви нашето отечество и нашата образователна система, за да може след стотина години пак да има някакви хора, които да се наричат българи. Съответно, да има една държава България. И другото, нека да не забравяме, че ние имаме дълг, след като сме приели една България, да облагородим и да предаме на следващите след нас. Благодаря. Ами аз мога да ви кажа, че да си дете в днешния свят е изключително самотно нещо. Самотно е защо? Защото ако вашите родители, ако родителите въобще успеят да възпитат едно дете, така както отец Борис иска, то в един момент неминуемо модерното, атеистично и безродно училище ще им го вземе. И всъщност големия страх на много от днешните млади хора не е, че не могат, нямат пари да си гледат децата, а къде ще попаднат техните деца след това. Ще попаднат в тези усъкътяващи детето, душата на детето, интелекта на детето, защото усъкътя е интелекта, не само духа, институция. И за това много хора биха предпочели. Страшно е, страшно звучи, но хората предпочитат да нямат деца, защото не искат да им ги вземат тези нови еничари, еничарите на разните хелзински комитети, на разните всички соросоидни и либерастки и всеки такива неща. И за това младите хора също би им било полезно, за да видят, че тогавашните предизвикателства пред младите хора и пред техните бъдещи деца са същите като сега. Трябва да сложа край на предаването. Благодаря ви за участието. Друг път пак ще ви каня. Значи, до следващия път от 10.30 до 12.30 в следващия вторник.